все още липсват животоспасяващи лекарства. Повече от месец управляващите подготвят законови промени, за да овладеят проблема. До кога в търсене на лекарства болни ще обикалят аптеки и градове и дори съседни страни? Отговорите търси Юлиан Стоянов. Политиците и бизнесът продължават да си разменят обвинения, кой е отговорен за дефицита на определени медикаменти, кой ги изнася законно и кой как е написал закона за лекарствените продукти и наредбите към него, за да се проследи защо има дефицит. Преди дни управляващите създадоха платформа, чрез която всеки един гражданин може да подаде сигнал за липсващи лекарства на специален имейл. За сега проблема с лекарствата си е същия, защото просто няма промени в бекграунда. По този начин паралелните търговци се предупреждават, че не трябва да правят нелегален износ без да уведомят изпълнителна агенция по лекарства. До момента няма публични данни за нито една санкционирана болница, нито един търговец с отнет лиценз, нито един глобен лекар или фармацевт заради тази нелоялна и незаконна практика. От бранша предлагат пълна забрана на износа на жизненно важни медикаменти. Ние предлагаме в тая връзка най-важните лекарства, които са около 170-80, да се забранят за износ тотално, защото каквото и да се прави, винаги се намира начин да бъде заобиколено. А в същото време пациентите търсят медикаменти от аптека в аптека, от град в град и дори в съседни държави. Пациентите наистина вече са до там, че се налага да пътуват едни към други, лично да си предават инсулините. Голямото предизвикателство пред законодателните власти е как да действат без да има груба намеса в частния бизнес, но в същото време да работят в полза на болните хора. Проблема е, че има по стойности от по-виш порядък от движението на стоки и капитали, и това е човешкия живот. За Евронюс България, Юлиан Стоянов.